Сега ще ви покажа Ема, която не е тази шапка. Това е едно шише. Леопард БГ. Тя скоро ще се кръсти Леопард БГ, но все още е Ема Георгиева. БГ, не БГ. Това е шишето Девин, нейното. А това е шишето 2. Другото шише Девин. Ето тук пише Water 2 Go. Това е мой еластик, на който скачах в едно клипче. Това е Ема как пие вода. Това е шапката на Ема. Това е новия и Федербал и перцата. Това е пак Ема. Кажи здрасти. Хилол. Ето. Отивам да сипя вода на котките. Тя отива да сипе вода на котките. Ще я последваме. Уу! Ето котето. Абе, стойте ми бременната майка. Като студена водичка. Просто е бременна и не може да се качва. Пи вода, ма. Ето. Това е гърба на Ема. И после мен наричате луда в коментарите. А я питайте нея. Айде, чао, чао, чао!